Левски официално представи своето второ ново попълнение. Защитника, известен с прякора си Цунами, подписа договор с сините. В същото време стана ясно, че получилия вчера контузия Георги Миланов ще отсъства поне до края на календарната година. 25-годишният бразилец парафира за 2 години и 6 месеца с клуба, като пристига от бразилския Ботафого. Цунами е втория нов в Левски след Ноа Сунко.